Геймплей България, се казвам. И искаме да снимам, тук ще снимаме всички на игри, няма да е само Майнкрафт, ще снимаме на CS 1.6. Лига, да, Майнкрафт, GTA 5. GTA 5 не, защото само аз имам и никой друг няма на нея. Аз имам. Алекс! Аз имам бате. Не, нямаше, ти имаш за Xbox. Да. Да, ама как ще снимаш, както и да е. Също ще снимаме на Мута. Мая вече казах. Не. Добре. Също ще снимаме на аз, Тевчо и Цо. Ще снимаме на CSGO. Battlefield 4. Гочката. И така, за сега това са игрите, по-нататък можем да играем на, още не се знае, на Team Fortress 2 и на Tribes Accession. Ще видим и нека почне нашето оцеляване в Minecraft. Minecraft, да, Minecraft. Алекс, но тук е сървивал. Нека си покажа скина. Коледни сме. Ето го на Алекс скина. Това тук отдолу, Мирослав. казвате, че не съм си довършил скина. Това отдолу ми е вълнена блузка, само да подчертая. Айде тръгваме. На обратната страна беше. Не, аз ще поискам да тръгна на тая. На планина ли ще живеем? Разбира се. Да, на планина е най-яко. Знаете ли, че в този сервер решението на друга къща? Поне има къща от крафтинг тейбъли, където ще си построим блоки. Тук има резиденция. Знаете ли, че тук решението на други къщи е строго забранено, поне така пише? Като гледам... Где за дърво, бе? Имам! Не мога да слагам. Има рез. Ясно го. За нас има един череп, където настреля. Череп! Това е скелет, бе! Това е скелет, бе! Обърках се с нет. Тук има крафтинг да си построим лодки. Аз нямам дърво. И аз. На всеки ще построя по две. Окей. Мали, дома, бягай! Бягай! Малито! Оле! Няма бълба! Оле, лети! Няма ябълчица. Как се изплаших? Оле, ама той си малко ще има бълба, тъй че... И да, не си лима. Вземи да ни отрепи. Какво ще трябва? Трявка ми да викам. Първия, който ще вземе, ще идва тук. Аз, бе! Да. Кой ги взе? аз с нет. Сините две. Не, бе, вземи. Ой. Кой колко лодки има? Аз имам една. Филип, дай на Стефан. Аз имам една. И дай на Стефан. Добре. Аз сега имам нула. И няма нищо да е, сега ще ти дам. Добре. Скарайте си видват на квалитети. После аз. Пошава. Аз имам две. Да, ай Макса. Добре. Си вид толкова. Чакайте си, да построиш. Айде, аз качих. Ти си имаш, Макс. Бате, аз как да слена? Води, ела. Саши. Мръдни ме, Гоше! Гоше, разкарай се. Бате, аз не знам как да слена тази лодка. Готово. С shift. С shift. Ти, лодката ти избягала. Как ще ме Аз съм първи си огонь, не ме интересува. Лодка. Аре, бе, да тръгваме. Някой хора още не са падали лодки. Аз съм тук, Ива. Пощава, ела. Леко! Аз се хванах. Кто е? Да съм бутше. Това бате, може да имаме една идея. Може това си като блъскащи колички. Да, и аз така преди си мислех, ама тези блъскащи колички, знаеш колко не се счупат. Оле, ако знаете на снапшота на 1.9, вместо да дам и направо, трябва да дам и наляво, надясно, само за да мога да бъдам. И за какво ги построихме, като тук сега свършим? Да. Не, още не. Алекс, аз знаеш какво правят на снапшота на лодката? Натискам и двата бутона едновременно и си дава само направо.
Валя, аз се разбих. Айде и аз. Аз не. Що аз неш? Аз съм за Алекс. Няма, що се разбих, защото се криви. Ма той аз съм крив. Не, аз чак да пусна иначе, Алекс. Аз съм за Алекс. Райн дрифт. Така дрифт. Аре, Влади, дай газ. Здрасти, Прашчо. Чао, Прашчо. Влади, ти сялата, газ. Вай, не му блъскай. И тук спираме. Пип. И чай да си взема лодката. Влади, Филип, всяка слез. И стая чупи. Лодката избяга. Ма стъпнах! Бия. Ой, Филип, дай, оле, майко, не си... гледай, сега ще чупи браната й. И за... Извиняй, после имаш само една, не ме интересува. И сега как да го правя? Няма, нали имаш друга резервна? А, да. Аз за кого мисля, че прави не ги ползва? Сега някой бълък ще се намери да я троши. така е. Оле, тук какво е яко, ако искате да живеем тук? Ей, там отгоре. Ей, тук един, там един. Да, навсякъде се разположим. Така, всеки ще се разпространи. Ей, това ще е на всеки езерото, тук може да идваме си вземи. Да ловим риба. Там има езеро, тук има едно голямо езеро. Тук ще живеем, много хубаво местенци. Взем си А, дърво. наистина, много яко. Кой е този да го чупи дървото? Аз. Вейди ми звъни! Разкарай го. Чакай! Влади... Ще го кажа, че не мога да вече. Така. Влади, посъдявай сапинките, ако може. Добре. Не мога да имаме дървте. Кой иска да живее с мен? Вече един се... Оле, забравих ми крафтинг тейбъл. Ей, тук ще направи един крафтинг тейбъл, всеки да идва да го използва. Филип, не живеем двамата, кажи. Добре. Да благодаря ти! Седно хора. Гоше, кой иска да живее с мен? Аз ще живея с Миро, ако искаш живей с нас. Аз и Вайс сме в едно. Гоше, ще да живееш с Стефчо. Аз съм с Павчо. Павчо къде е? Сега го няма, сега не играе. Гледа някакъв филм. Алекс, изгуби... Да знаете, че... Аз и Филип сме и тук, освен. Алекс! Иди. Да, Алекс избра вече най-якото място. Ама ние сме тук. Аз съм и тук с Миро някъде. Миро, ние сме тук някъде. Къде? Е, тук някъде, някой не знам що. Вижте двамата, бе! Това са били Филип и... Стеф. Миро, сега гледам сега повече дървета. Ама и там виж колко има, бе! Добре, де. Миро, сега ще съберем малко и ще почваме. Не, да, ще си берем, ако искаш. Но той и двамата трябва да съберем. Добре, аре. Бате, ето, вземи това дърво за строени. Аз имам много дърво. Влади, Къде? Вейди звъня ли ти? Не. Аз съм от училище. Добре, мръдни се. Аз ще ходя да съберем още. Не, бе, стига. Оле, аз да си имам. За резерва. Филип, ти можеш да се направиш сам къща да живееш отден? Много трудно. Сега ще направиш сам. Много дълго ще. О, тръстика си намерих, тръстика. Браво. Като направиш ферма, ако мога да ми ядеш. Да, ще дам, а като ми просто ще дам на всички. Филип, сега ти ще направиш сам къща. Вече ти ще правиш сам къща. Добре. Да можем да свикнеш да играеш. Оле, чай, че взем друго дърво, мана, за това. Първо, всяко дърво му падне. О, ябълка ми падна от едно дърво. За новия ни канал Gameplay България ще оставя долу в описанието линк. Да се абонирате. Ами трябваше. Имаме линк. Да, сетих се. О, аз запомнях къде живея.
Алекс, за кой слушаш снимка на Италия? Италия? Да. То това е някакво от